не случайно. Вероятно се обмисля възможно най-прецизната оценка за събитията и възможно най-прецизната позиция на всички държави, били те членки на Европейския съюз или не. Защото това, което се случва, никак не е шега работа. И точно затова призовах и парламентарните групи да се въздържат от ангажирането на пленарна зала с партийни декларации, при това внесени с проект за решение да станат позиция на българския парламент. И когато призовах към усилия за обща държавна позиция, а не толкова на отделните институции, мислех, че сте ме разбрали. Ако ще трябва да има декларация на Народното събрание, добре е тя да бъде надпартийна. Обща позиция на българския парламент, консенсусна, или ако не е възможно предвид на радикалната позиция на Атака, която категорично не приемаме, то поне да се опитаме да постигнем подобаващо на казуса широко политическо съгласие. Още по-добре би било обаче, ако парламент, правителство, президент успеем да постигнем обща държавна позиция. За да се изработи обща позиция между институциите, би трябвало парламента да има своя позиция. За мен парламента е представителната институция и динамиката на процесите изисква включително и разговорите, които се водят за налагането на икономически санкции. България по-рано да има такава позиция, която да може да бъде отстоявана от различните държавни институции. Така че ние не търсим някакъв сблъсък междуинституционален, а ролята на парламента в този много конфликтен и сериозен процес. След като толкова много закъсня декларацията на парламента до сегашния момент, ние смятаме, че трябва да се приеме позиция на Народното събрание след консултативния съвет при президента и не смятаме, че ако утре или други ден се приеме някаква декларация, която ви заявявам, че тя няма да бъде обща с позицията на ГЕРБ, смятаме, че това ще се противопостави с позицията на президентството, която за мен е една от най-адекватните позиции в държавата за момента за ситуацията в Украина.